фронтенд, подавам веб дизайн в ТОЕС, опитвам се да водя курсове по HTML CSS, там е и от такова време цъкам да интересни факти. Това е общо взето, ако искате, ако ползвате Twitter, да ме питате някакви неща след конференцията, имам Twitter на английски и Twitter на български. Последния път бяха много на последната конференция, хората бяха много заинтересовани, че съм локализиран. Нали не ги мешам езиците. Това е така набързо за мен. И да започваме интересните неща. Сега, аз все пак ще попитам разни работи. Познавате ли WordPress? Колко от вас познават WordPress? И си мисля, че познават нещо от WordPress. Доста, добре. Супер. Кой от вас е правил нещо с WordPress? Окей. Следващия въпрос няма да скатам. Колко от вас са инсталирали WordPress, писали са някакви теми? Добре. А сега колко от вас имат интерес да научат как се прави това нещо? Супер! Останалите много хвете да пият. Така. Сега, значи първо ще почнем с инсталацията. WordPress има много известен 5-минутен инстал. Аз ще покажа как ще свалим самия код, ще инсталираме какво ни трябва, ще минем през цялото нещо и после, ако остане време, ще ви покажа как може цялото нещо да се случи за 30 секунди. Да има съспенс до края на лекцията. След това ще ви покажа администрацията, ще минем през основните типови информация, които WordPress взима директно, out of the box. Ще минем как се инсталират плагини, как се инсталират теми, как може да намерим готови теми от интернет. И така нататък. И накрая вече ще ви покажа и малко по-програмистики неща, така да го нарека. Добре, сега ще се опитам. Ако не ме чува микрофона, ще се опитам да говоря по-високо, защото трябва да седна на компютъра и да правим неща с WordPress. Така, чувам ли се в момента? Да. Всички ли ме чуват? Отзаден? Да. Добре. После ще ме черпите един чай. Така. Значи, започваме с официалния сайт на системата е wordpress.org. Оттам можем да си свалим последната версия. На WordPress, където ни трябва файловете. Основно какво ни трябва, за да си инсталираме WordPress. Трябва ни някакъв сервер. Apache или Nginx, това е HTTP сервер. Навсякъде има Apache, напоследък Nginx става много популярен, но там става въпрос за много повече настройки, различно е, просто като data point, какво ви трябва. Трябва ни PHP машината и трябва MySQL. Това са всички веб-хостинги предлагат тези неща, предлагат и много други допълнителни неща. Повечето веб-хостинг платформи предлагат инсталация на WordPress през един клик. Доста е лесно, но ние ще минем през по сложния вариант, за да разбираме какво се случва, когато на линия цъкнем инсталира и WordPress, това всичко става само. Това са нещата, които ни трябва. Сега, видим, всъщност имаме ли интернет. Ще спаляме ли WordPress или не. Има ли шанс по тези? Трябва най-много. Сваляме WordPress последния. Може ли да зумнеш малко? Три. Ето, така вижда ли се вече? Скоро спаваме. Така, и кога ще се свали? Цъкаме на дома в WordPress. Тук мисля, че нямаше да обяснявам. Можете се сваля.
това време искам да ви покажа самия сайт. Това е... Тук има абсолютно всичко, което ни трябва евентуално за платформата. Ако искаме, може да видим шоукейс, какво хората са правили с WordPress. Постоянно се правят нови сайтове, най-различни типове сайтове. Доста гъвкаво е. Фотографски сайтове, блогове, списания. Има доста сериозни възможности. И тук може да видим най-новите неща. Доста голяма общност има около платформа. Тук има и списък с теми. Всички теми, които са качени в WordPress.org, са с отворен код и са там за използването на всички хора. Виждате, всеки девелопер, който е качил тема там, знае и той с голямо желание е дал темата на обществото да го ползва. Всички до една. Има стотици хиляди теми. Всъщност е толкова теми. 2000, всъщност вънци са много повече. Тези са ветнати. Има си специален екип от хора, който проверява всяка тема, когато бъде качена. Нещо подобно, ако сте чували за App Store на iOS, тук се получава нещо подобно. Гледа се темата, проверява се кода, дали няма нещо лошо в този код, нали някой се опитва да направи хакове, за да знаете, че вие, когато вярвате на теми от WordPress.org, няма да се случи нищо лошо на вашия сервер и така нататък. Тези теми са проверени и всичко е наред, за да бъдат допуснати да се появят в този списък за теми. И всичко тук е безплатно. По принцип има много места, където може да си сваляте, да си платите за премиум теми, премиум плагини, за това малко по-късно. Същото нещо тук има и за плагини. Пак по същия начин тези плагини са безплатни, проверяват се от екип от хора и знаем, че тези плагини са малко много, са доста сигурни за използване. Тук може да видите какво случва за мобилните неща. Има апликейшън и за iOS, има за Android. Това са апликейшни, които позволяват от мобилния телефон да си добавят нови статии, да си менажират целия сайт. Също така, ако ви искате да пишете собствени теми, в support може да намерите помощ. Затова има форум, където може да питате, да си зададете въпросите и да ви се отговори. Също така, ако разработвате теми, тук може да намерите и документацията. Аз лично смятам, че това е една от най-добрите документации за CMS, която съм виждал. Освен това, Google има изключително добра индексация, дори да питате Google, много вероятно е да стигнете до Codex WordPress.org. Това е мястото, където обяснявам всички функции, всичко, което може да прави WordPress и е доста добре обяснено. Има много примери как се правят нещата и доста е лесно и ясно. Тук също може да разберете, как, ако искате вие да се включите в разработката на WordPress като тяло, аз мога да се похваля, че в 3.8 бях контрибютор. Много е приятно, много готини хора и стига да имате желание да отделите някакво време от вашето постоянно време, за да помогнете на WordPress, обществото е много готино и няма да ви върна. Определено. И съответно има работа за всички. Независимо дали можете да програмирате, дали може да правите дизайн, HTML, CSS или знаете езици, има работа за всички. Има UI, има Core, може да превеждате, може да превеждате документация, може да правите support. Съответно, няма значение в каква среда сте най-вероятно. Ще ви се зарадват, ако искате отидете да помогнете на самия екип. Тоест всичко на договорен принцип? Да, всичко на договорен принцип. WordPress вече все още е основно спонсориран екипа, който разработва Core, спонсорират от Automatic, които са фирмата зад това нещо, но от известно време насам WordPress е собственост, марката WordPress, собственост на фундация, която не е собственост на Automatic. И всичко това е изцяло на благотворителен начала. Трябва това, че си да пина. А сега така обаче. Споделяй. Вие можете да повитуваме. Това е сайта. Тук може да е на началната стъпка, за да почетете и да се занимавате с WordPress по-сериозно. Така, би трябвало вече нашия код да се е свалил. И WordPress, ето го, самият код.
Това е първата стъпка, която на нас ни трябва. Сега, отворим една конзола. Има ли някой, който го е страх от конзолата? Много го е страх от конзолата. Добре, ще пратя малко четиво. Конзолата е много хубаво нещо. Казвам го като човек, който си занимава с дизайн. Така, за целите на това нещо, да стане по-бързо, ще си направя само настройките на Apache, ще обясня какво се случва, но е малко по-бързо, отколкото когато го правя на ръка. И ви отекчавам. И сега ще направим някакво на софтуни. Така, готово. И сега най-вероятно какво ще се случи? Отида в браузъра и напиша демо 2. Понеже явно Safari, ще се опита да ми отвори Google. И ми ще отвори друг сайт. Така. В структурата на файловете, не знам как може да се прави по-голямо, може само. Не се чете, нали? Там. Сега май се чете. По-добре ли? Така. В структурата имам трябва да е създадена папка. Да, ето тук имам една папка, която е създадена и вече имаме настроен Apache, където на сървъра, това обикновено вие го получавате на готово така или иначе от вашия хостинг акаунт. Когато си купите хостинг, имате една папка, htdocs най-вероятно или HTML, където е така наречения root на вашия хостинг. Оттам започва вашия сайт. Той е началната папка на вашия сайт и там трябва да сложите файловете на WordPress. Това така е, че вие няма да ви се налага повечето случаи да настройвате Apache, освен ако вие не работите на собствен сървър, където тогава най-вероятно знаете какво прави. Така че тази стъпка по принцип ще я пропуснете. И тук имам една папка. Ако просто направя един обикновен HTML файл, много набързо, да покажа дали ще стане. Ще? Не е ясно. Демо ефекта, преди малко попробвах това. Ето сега, понеже нямам друг вариант, трябва да проверя какво се случва. Дали това е добавено? Добре, добавено. Тук е наред. Проверявам дали настройката на Apache е правилно направена и трябва да имаме. Да, и трябва да е наред. Да, и сега. Стартираме Apache и трябва да се работи. Не. Добре, демо ефекта. Добре. Така, по-добре ли? Да. Мерси. Разбира се, в момента нямаме време да дебъгвам това нещо. Нещо стана с Apache, няма ефекта. Преди малко направих теста. Какво се случва? Просто ще ви покажа. Както е рута, трябва да се копират файловете. Имаме download папката, имаме WordPress папката и всичко, което е в WordPress папката, взимаме абсолютно всичко.
и го пираме нашата директория. И вече сме половина готови. Трябва да си направим база. Най-обикновено в админа имате контролен панел на MySQL, където обикновено ви трябва само един стринг. Да си създадете база, това създава автоматично потребител към тази база. Говорим за MySQL база данни. И в момента, в който създадете базата, там работата ви приключва. Аз мога съвсем спокойно да си пусна един SQL, си пусна root и тук, понеже е GUI, не е, няма контрол панел и така нататък, малко по-различно изглежда, но всъщност какво се получава? Add database, тук ме пита за database name, мога да напиша просто soft demo 2, готово. Аз обаче ще трябва да си направя и потребител и да кажа demo 2, да си направя парола и да кажа, че софтуни демо 2 потребителя има всички права да пише, да създава таблици и да прави всичко възможно в тази база. Това нещо при вас се получава автоматично във всички хостинги, в момента, в който следете база, най-вероятно се създава юзер, той автоматично има привилегии към тази база. Хубаво е всяка база да си има собствен юзер, за да ако нещо се случи и се хакне този потребител, да не може да омажа други сайтове в същия акаунт. Това са елементарни неща, надявам се, не твърде качаващи. Така, сега, следващата стъпка е да отидем в root директорията на WordPress и да намерим, има един файл, който се казва wp config така, виждате ли му? wp-config sample. Нарочно е тире sample, за да не се обърка WordPress, да не се опита да зареди някакви примерни данни, ние трябва или да го копираме, да го преименуваме, или просто да го преименуваме. Тук можем просто да го преименуваме. Трябва да се казва wp-config и вътре в него има настройките. Всъщност тук вече казваме на WordPress къде ни е базата данни, какъв ни е потребител, какво ни е потребителското име и така нататък. Тук на database name ние какво име зададохме? Soft Uni Demo 2. Така. Това е DBName. По същия начин ни се казва и DBUser. И паролата, ще ми знаете паролата. Така. Голям шрифт. Вижда ли се? Да, доста по-добре. Да, видяхте ми паролата в крайна сметка. И това е. И в този момент, като рефрешнете браузъра, получавате вюто, в което WordPress казва, дайте ми юзер, дайте ми парола, в смисъл да си въведеме юзер и парола за админа, и инсталира базата. Качва всички таблици и вече имаме готов WordPress, който можем да почнем да вършим работа. Ето как изглежда дефолтният админ в момента. Това е точно след като сме направили всичките тези стъпки и ще просто ще си избера и стандартната тема. В принцип, мисля, че да. Аз съм решил пред вас да направя един сайт за народни танци. Много е приятно, хорцата са, нали, да докажем, че ето, мисля, че много така добро име съм избрал. Тук не се вижда, но под заглавието е IT хората също могат да скачат. Това ни е забавно. И това е началото. Един елементарен сайт. Да си поговорим малко за това WordPress каква информация приема, какво да разбира. Сега WordPress е доста популярен като CMS вече, но поначало е плагин платформа. И плагин платформата за какво става въпрос? Блог постове, което дори по-малко по-абстрактно са едни статии, базирани във времето на съдържание. Съдържанието се пуска днес, утре или днес, три пъти, няма значение, дата, някаква дата до час, и пускаме нови и нови и нови статии. Това е единият тип съдържание. Текстово съдържание, което се добавя ново и ново и ново. И ако искам да променим това съдържание, просто влизаме в въпросния пост, сменяме него, може да добавяме още много. Следващото, другият тип информация са страници. Страници са статично съдържание. Те също имат дата на публикация, но нали, нови страници. Идеята е, че те не са същия тип информация, като по-различни. Реално погледнато като съдържание са същото нещо. Текст. Но са статични. Така да го наречем. И това е
цялата структура от данни на WordPress. Изключително елементарно. Това позволява на WordPress да е доста гъвкав, доста малък и доста лесен за обяснение. С времето, как стана WordPress популярен като CMS, позволиха да се добавят нови типове пост-тайп. Ако приемем, че поста е, нали, една публикация, ние искаме да кажем, аз ще си добавя нов пост-тайп филм. И добавяте нов пост-тайп филм, имате отделно публикации за блога, имате отделно, примерно, не филми, а филмови ревюта. Отделно, не като категория постове, а изцяло нов фид от информация. Тип. И там типа на данните вие си го дефинирате като ревю на филм. Пак е текстова информация. Заглавие, някакъв текст, може би картинки, може би таблици, но става въпрос за текстова информация. Може да добавяте и допълнителна информация към всеки пост, това вече е доста по-сложно. За момента ние ще се занимаваме с постове и страници. Най-елементарната част. Ето в админа как изглеждат нещата. Дашборд е първата страница, където обикновено показва най-общо нещата, какво се случва, какво може да правите. Тук ви казва здравейте. И първия голям бутон е, може да си променим сайта, customize сайт. Какви са следващите стъпки? Може да напишем нашия първи блог пост, да добавим нова страница или да видим сайта си. Съответно имаме допълнително неща за менажиране на дизайн. Така, първо да минем на следващата част. Администрация. И сега да минем през самата структура на админ. Нека да си да отидем на пост. Това са публикациите. По принцип WordPress идва с една публикация, която си е подразбиране добавена автоматично. Ето на мене като автор. Hello World. Ние сега ще я редактираме. Примерно този текст. Както виждате, това е страницата за правене на пост. Имаме заглавие, имаме малко информация за това кога се е публикувал този, кога се е публикувал този пост, какъв е статусът на този пост. Статус, в момент това означава, че е публичен, значи той е публичен, вижда се, мога спокойно да отворя един друг браузър, да влезна в сайта. Заради от интернет, не е ясно какво. След малко ще влезе и ще видите, че виждам поста, се вижда, той е публичен. Съответно всеки ще го види. И тук мога просто да го редактирам. Сега като апдейтна, хоп, вече. Добре, това не е ясно какво му стана. Сега заради. Този браузър не му харесвам. На другия. Може би в момента вече интернет ми пречи по информация. Да. Така, видимо се опитва да зареди шрифтове от интернет, които са големи. Да, смисъл в момента ще виждате, че изглежда малко по-различно, основно заради шрифтовете. Най-вероятно ползва Google Fonts и се опитва да зарежда шрифтове. Шрифтовете са доста големи като размер, особено ако зареждаме и кирилица. И затова се бави. И предполагам и тук ще се отвори сайт. Ето го нашия пост. Сега, може да добавим още една новина, просто за още един пост. Тук всъщност няма да стане. Казва се най-отгоре. Съответно, както казах, това е базирано на във времето. Колкото по-ново е съдържанието, всички сме ползвали блогове, сайтове, знаем за какво става въпрос. Колкото по-ново е съдържанието, то е най-отгоре. Тук можем съответно лесно да цъкнем Leave a comment, можем да добавим... Браво, той е по-добър.
нали. Така, и ето коментари. Това е друга функционалност на WordPress. Директно идваме с възможност, директно идва с възможност за коментари. Може да пуснем иерархична структура от коментари, където може, нали, спокойно да са с още трима души, сега да влезем в един флеймворк, кое хоро е най-добро. И да се караме, където се ще запази структура, кой на кого кога е отговорил, навътре, в дървото, и най-накрая ще решим, нали, кое хоро е най-якото. И това са, това набързо са постовете. Някакви въпроси относно постове, публикации? Да, как може да се сменя заглавието на шрифта? Това е част от демото. И това в момента коментирам, това е много добър въпрос, защото в момента обяснявам как контролираме информацията в админа. Как добавяме информация, как се показва тази информация, работа на темата, и след малко ще стигнем и до там. И вече, когато искаме да добавяме друга функционалност, има разделение между теми и плагини. Плагини добавя допълнителна функционалност към темите, и това добавя допълнителна гъвкавост на платформата. Друг въпрос по отношение на коментарите. Да. Коментарите трябва да минат през одобрение на администратор, за да изляза свободно. Така, това е въпрос на настройка. Ето тук ще покажа. Discussion, има цяла в settings, discussion, има настройка, и вие може да кажете за вашия сайт това как точно да се направи. Може да бъдете тотални диктатори, да кажете всеки коментар трябва да го прочета, да ми хареса, да се впечатля, и тогава ще го одобря. Може да кажете, ако одобря един коментар на някой човек, от тук нататък всички коментари му се пускат автоматично. Може да кажете, дори всички коментари се пускат автоматично, обаче да пуснете, има автоматични системи като Акисмет, които внимават за спам и изтриват спама, пускат всичко останало. Съответно там е постоянна борба между автоматичните системи и спамарите, кой кого ще изложи първо. И затова се внимава. Най-разпространеният метод според мен е точно вариантът, в който задържат се коментарите, и в момента, в който някой автор има повече от един коментар одобрен, неговите коментари от нататък се пускат автоматично. И това, особено за по-малки сайтове, е много популярно, защото винаги се получава една група от хора, които си комуникират така малко или много затворено общество. Като се появи някой нов с готино мнение, много бързо и той бива допуснат в обществото, и това предотвратява неприятни коментари, спам и така нататък във вашия сайт. А къде се появяват коментарите, чакащи да отговорят? Още в дашборда се показва, че има чакащи коментари за одобрение. Ето в момента отдолу излиза веднага самите коментари, които се случат. Но понеже в момента аз съм логнат и знае дори кой съм админ, директно моя рут е одобрен. Ако вие сте регистриран потребител в самия сайт дори, веднага ще го одобри, защото е ясно. Системата знае кой сте. Значи тук то си казва, дори даже тук светва една иконка, мога дори мисля, че го покажа. Ето. Това ми е важно. Коментар. Остана. Yeah. Да. Ето го. Your comment is about moderation, ми казва отдолу. Мисля, че се вижда вече. Така, и сега като отидем в админа и рефрешнем, ето веднага виждате, че тук излезна една иконка, всъщност като стана по-голямо. И тук се вижда, че този коментар не е одобрен. Аз мога да кажа approve или да го изтрия, да му кажа, че е спам и така нататък. А той, докато не се одобри, не се визуализира към коментари. Писал в момента го вижда само човек, който го е написал. А кой е човек? Може да е пост. Трол. Да каже човек да пост е спам. Моля? Не е ли странно админа да има опция сам на себе си да каже, че неговия пост е спам? Защо трябва да се ограничаваме, така да се каже? Това са по-скоро технически неща. Няма смисъл това да се ограничава. Къстъм случай, според мен. Но може да го коментираме после на папир. Тъй. Добре, някакви други въпроси относно постовете? Тъй като се добавянето на template text, как се случи? Кой е template text? Това е лончър, не е свързано с WordPress. Имам ето тази тика, която се появява.
има доста логика за това и то прави някакви неща. Като напише липсвам, ходи, отива в интернет, генерира текста, копира го в клипборда и го пуска в текущия фокусиран прозорец. Добавяне на код. В смисъл, примерно си шаршиски или някакъв друг мотив. Това няма как да се случи. Искаш да кажеш да показваш просто код. Да, в код. Става доста лесно. Има най-по-правилният начин, според мен лично. Аз бих препоръчал, ако ползвате, аз спрях интернета, но ще говоря утре за GitHub. Те имат един тул, който наричат GIST. Там можем хубаво да си пуснем кода. Директно ни правят color coding, форматинг и можем да ембеднем GIST в WordPress. Защото дава готина функционалност. Има и други плагини, които предоставят същата функционалност и директно в WordPress сайта. Поддържат всякакви езици с color coding, с line numbering, с всичко останало. Идеята е, че да даже добавят и допълнителни функционалности, като иконка за копи на целия код, без да вземеш, толкова само го селектнеш и вземеш номерата на редовете и така нататък. Въобще не е трудно, просто отиваме в сайта, който показах с... тук отиваме плагини, спишеме код highlighting или нещо подобно. Може да потърсим плагини, има много повече нарушения по въпроса. Това е хубавото на WordPress, че платформата е много голяма и най-различни неща, казах, че са правили с нея. Има плагини, безплатни, за много такива неща. Стига да не ви е изключително странен случая, най-вероятно ще намерите решение. Така, следващата стъпка, много бързо, са страници. Също както с постовете, има една страница създадена. Ние тук ще я променим, ще кажем за нас. За момента просто ще оставя текста, защото има готини неща да покажем вътре. В момента в менюто никъде не се появява. Не мога да видя. Това е интересен пример. Да, всъщност. Ето е страничка. Промених заглавието. Тук има различни стилове на текст. Това е блок код. Показват какво може да се направи. И сега, ако не се лъжа, ако добавим нова страничка, примерно контакти, ще се появи отгоре в менюто. Това е защото е зададено най-вероятно в Appearance. Имаме менюс. Добре, няма създадено меню. Самата тема е направена така. Ако няма меню, с което е зададено, да показва всички топ-левел страници горе в дясно. Сега, ние какво ще направим? Ние можем да си дефинираме едно меню. Ще му го кръстим main menu. Ще го направим. И ще кажем, че искаме само контакти. Само това да е. За момент. Записваме менюто и всичко е точно. Обаче в момента не знаем къде ще се появи това меню. И ето имаме две опции. Тъкнем Menu-Indications, имаме две опции. Едното е Top Primary Menu и Secondary Menu in the Left Sidebar. Значи имаме две позиции, в които можем да покажем нашето меню. Избираме за момента Main Menu. Хайде. Записахме промените и като рефрешнем, виждате само контакт. Това ни дава много гъвкаво, защото като се върнем обратно в Edit Menus, мога да кажа тук Links и да напиша Shameless Plug. И ето вече имам меню. Въпрос. Да. Различните стилове на текст, така се чувствуват това, което генерирахте директно. То беше там. Това пак е от темите. Това е в типографските правила на темата. Се създават различните тагове, как да се визуализират. И от темата зависи как ще изглежда всичко практически. Можем, ако искаме влезем в кода, но не е от админа. По принцип има вариант с едитор. Тук имам едитор и може да пипнем в кода. Но определено ви го препоръчвам. Това е най-бързия начин да си отрежете главата през кръста. В смисъл, когато правим нещо подобно през админа и се опитваме да постигнем нещо с единствено и само конечен контент менеджмент, без да пипнем кода, можем лесно да си отидем и да кажем в контролния панел, дъмп на базата, да знаем, че всичко ни е сейвнато, защото в случая пипваме само настройки на сайта. Като почнем да пипваме кода, нещо се омазва и най-вероятно, ако не знаем как да направим собствена тема, означава, че не знаем как да върнем промените. И когато нещо се случи,
Проблема е, че повечето хора какво правят, не знаят как да върнат съвсем малко, всичко на ново, нали, всичко на ново. И това е изключително досадно. Ако имате нали, един редактор, най-малко тук при всяка промяна трябва да цъкнете Save, браузъра се рефрешва и нямате Ctrl Z. Ако отворите един редактор, най-елементарното, отваряте си FTP клиента, отваряте дори директно на сървър, което също е нали, сериозен проблем само по себе си, но най-малкото в редактора имате един команд, един Ctrl Z, Ctrl Z, да върнете някакви неща назад. Затова по принцип... Да, или, или предварително да копирате файла и да го запазите. Да. Това е страницата. Така, за менютата. Да довърши за менютата. Хубавото на менютата е, че ни дава дават възможност да си ги... тук може с drag and drop да си ги продаряваме. Много лесно. Може да кажем, искаме колко да е преди контакти. Записваме и колко става преди контакти. Също така позволява да правим повече от едно ниво. Тук можем спокойно пак да кажем категории. Да си добавяме категория, автоматично ни добавя линк към категорията и по някаква причина искаме да сложим под. С drag and drop минава на едно ниво по-навътре. Save. И хоп, имаме падащо меню. Това също, как изглежда падащото меню, как работи, е изцяло в ръцете на темата. А ние имаме дървовидна структура, като структура на данни получаваме дърво. Как това дърво ще бъде интерпретирано визуално от темата, е изцяло проблемна тема. Но важното е, че имаме възможност да ги правим тези неща и ако темата е хубава и добре направена, получаваме такъв тип линк. И тук получаваме списък от всички постове, които са с категория uncategorized. Добре, други въпроси относно страниците. Искам да питам. Мисъл, страниците са това, няма нищо сложно, те са просто статични странички, където да покажем някаква информация, която си е или както е за нас, кои сме ние, какво правим, контакти и всякакви други тип подобни информации. Има сайтове, които нямат нужда от постове или блог и изцяло разчитат на страници, където информацията е статична и правят една голяма структура от данни. Хубавото на страниците. Разликата между основната разлика между страниците и постовете е, че страниците могат да бъдат йерархична структура. Може да имаме страница, която е под страница на друга страница, която е под страница на трета страница и така до безкрай. Проблема става вече на дизайнерите, когато трябва да покажат тия дизайнери примерно 20 нива навътре. Правите се. Както се казва. Много въпроси имам, как се качва видео, така че да изглежда като видео. Добавиха, последния WordPress добавиха възможност за качване на видео, преди това нямаше възможност да качим видео на собствен хост. Това така обаче изглежда само като линк или като картинка, или трябва да сложи картинка, не излиза като видео, както си е на Facebook. Ами... Доколкото знам, ако по принцип от пак Automatic дават един плагин, който се нарича Jetpack и с него в момента, който се инсталирате Jetpack, примерно за YouTube, Vimeo, всички популярни платформи, само единството, което трябва да направите е да пуснете линка вътре в пост. Просто отиваме... Jetpack. Да, т.е. те го пуснаха след като разработиха много готини функционалности за WordPress.com, което е платена платформа за хостинг на WordPress и го пуснаха безплатно и добавя доста функционалности, не само това, но това е едно от нещата, където просто си пускате линк към YouTube и то автоматично нали, намира какво е това видео, отива, взима тъмнейли, генерира си, изглежда като видео и просто даже целият бет тул се появява, плей, то си плейва YouTube или Vimeo или друг сервис. Но ако наистина нали, си плащате за хостинг, който е по-малък, нали, по-евтин и така нататък, моя съвет е, ползвайте някакъв видео хостинг сервис. Дали ще е Vimeo или YouTube, дали ще е нещо малко по-сериозно като Sublime Video. Най-вероятно, говорим хостинги в диапазона на 5-10-15 лева на месец, нещо такова. Надявам се да ви станат популярни сайтовете. Няма да ви е достатъчно като трафик и като перформанс на сервера да хоствате видео. Това е само една от нещата, защото когато хоствате видео, тези платформи правят много неща, които ние не виждаме. Най-малкото дори в днешно време, след като се опитаха да стандартират видеоформатите, няма стандартиран видеоформат. iOS, Android, Firefox, Safari ползват различни видеоформати и като качим нещо на YouTube, YouTube отзаде почва да транскодира от едно видео, прави си примерно 4 или 5 различни видеа и зависимо от това какво го отваря, дава различно видео.
дава различен файл като source файл, за да може всеки да го отвори. И това нещо много бързо не се случва на нашия сайт. Има много логика и много занимавка за да се случи това нещо. За видеята са лично сложно. Други въпроси? Няма, продължаваме. Добре. Така, показахме страниците, показах коментарите. За коментарите нещо неясно има ли? Да. А как примерно може да се добавим местоположение, да речем към BG Maps, ако искаме към контактите, примерно на карта, има ли го като опция? Да се покаже на BG Maps. Примерно както е тук на контакти, примерно има, да речем, и да си го покажеш като картичка. Има плагини, които показват или с Google Maps, или с други карти, където просто взимат карта, дават им адрес. Най-вероятно Google Maps е по-лесното решение, защото има готови плагини, които зареждат картата с много опции, каква да е картата. И нали, къде точно да се позиционира. Дори има плагини, които дават възможност за различни иконки. Не само някакъв маркер, който е стандартния, може различен маркер, различна информация. Така, в Appearance, продължаваме нататък, в Appearance вече стигнахме до темите. Тук имам по принцип WordPress в момента идва с три теми под разбиране. 2014, 2013 и 2012. Това е много готина инициатива от екипа на WordPress, който след известно количество години се разработваше WordPress, идваше с една тема под разбиране и всички си мислеха, че WordPress може да изглежда по един начин. Просто защото идваше 5 години Кубрик, след това една друга тема и много се създаваше едно неправилно впечатление, че WordPress изглежда по някакъв начин. Реално погледнато, както всички останали контент менеджмент системи, WordPress е просто инструмент, който ни помага да организираме съдържание. Как изглежда това съдържание, няма никакво ограничение. Фронтенда е изцяло отворен и може да правим каквото пожелаем с него. И ето примерно как изглеждат, сега ще ви покажа как мога да активирам примерно тази тема и от тази визия просто активирах друга тема. Ето как изглежда вече сайт. Доста по-различно, нали? И дори ако стъпна за нас, там дето беше различно, виждате как се промениха визуално нещата в текст. Вече тук блок-код е навътре, има отстояние, по-различно е като текст, дизайнерски решения. И това е цяло в темата. По същия начин мога нали, да цъкна тук и да активирам друга тема. И ето как изглежда 2011. Тема. Много близко до 2014 дизайн тук, но малко по-различно като overall layout. Сега това е доста опростен пример, защото имаме много малко информация в сайта, по-малко данни. Когато имаме повече неща и зависиме от повече от нашата тема, е малко по-сложно, но това е идеята. В най-абстрактния момент, когато имаме публикации и страници, би трябвало всички теми да ни свършат работа. И малко и много, да, нашия сайт е четим, приятен, изглежда, няма нищо счупено, всичко е наред. И сега аз ще активирам, тук съм избрал една друга тема, която съм свалил от сайта. Да видим как ще изглежда. Сложил съм един банер, как се слага банер, сега ще покажа. Това е... имаме Team Options, или Header. Header и тук. Просто можем да кажем, да си изберем картинка, даже отдолу ни казват, трябва да бъде 1400 пиксела по 400 пиксела. Но дори да не е, получаваме един интерфейс, който може да си кропим картинката и то автоматично става в размер, който ни върши работа. И ето, получаваме това нещо. Има ли ограничения за типа на картинката? Дали да е JPEG, PNG, GIF? Мисля, че има да JPEG, PNG, GIF, нещо такова. Не знам, определено съм се мнявам, че ще се оправя под 10 тиф файл. А картинката да е... Ние да се показваме как те кропне. Автоматично си кропа как се... Ето сега ще кача наново и ще покажа. Ето upload. И ето вижте какво става, понеже картинката, която качих е по-голяма. Размерите, които искат тези и в момента може да кажем по-нагоре, по-надолу. Ето така искам да бъде. И цъкам crop and publish и готово. Да, аз почти я кропнах на същото. И така работи. Допълнителни настройки, примерно в този случай, в тази тема, може да кажем Team Options и в Header
тук отгоре можем да header image position, дали да е от над заглавието или под заглавието. Пример, просто цъкам дали да е отгоре и ето как се промени. Картинката изведнъж стана над заглавието. Ето някои теми допълнително дават допълнителни опции в админа, където можем да направим някакви промени в дизайн. Но това са вече специфични промени, които дизайнерите и създателите на темата са предвидили. Дизайнери са и за двата случая и са ни дали възможност да си избереме един от двата случая. И съответно, както тук имаме опция, да кажем най-долу, или дизайн, има tabs дизайн опциите, можем да кажем какъв да ни е лейаут. Можем да преместим сайдбара да е от ляво. И можем да кажем да стане черна темата, да обърнем цветовете. И ето как се промени. Можем дори да кажем какъв да е лейаут. Изведнъж от бокс лейаут да стане широк лейаут и да няма бокс около сайта. Вижте като в квадратче сайта. Изведнъж няма такова нещо и ето сайта изглежда доста по-различно вече. Е същата тема. И има много по-сериозни такива теми, които дават изключително много опции. Оттам пък влизаме в другата крайност, където има толкова много опции, че трябва да четем допълнителна документация на тази тема, за да знаем какво да правим. Така, въпроси относно темите. Аз съм един въпрос. Когато имаш ли препоръчки, която е с най-добрите функционалности за вас? За мен няма такава тема. Аз бих препоръчал от гледна точка на започване на правене на нова тема. Най-вероятно, понеже аз се занимавам с доста, примерно правя фирмени сайтове или нещо подобно, когато някой дойде и иска нещо супер специфично и като дизайн, аз винаги започвам с Underscore, което е тема, стартер тема от Automatic. Основно защото ви дава една хубава основа на темплейти като файлове, като структура на HTML и PHP файлове и така нататък. И може да изтриете CSS и да започнете директно от нулата, без да губите време да пишете, нали, да измислите топлата глава, така да се каже. Underscores е, нали, моя пример за готина тема, но това е в по-сериозен девелопмент, когато искаме да се занимаваме да си пишем нещо собствено. Иначе като теми, всички теми, които излизат в началото на този сайт, цъкнем теми, първите 20 теми са изключително добри. Но понеже, както ви показах, темата е нещо супер индивидуално. Това е, трябва да си изберете дизайн, който на вас да ви хареса, функционалности, които на вас да ви вършат работа, защото вашия сайт, че си има нещо специфично, трябва да ви хареса на вас. И обикновено дизайнът е свързан с това, за което сайта се опитва да прави. Хубаво е да си избере нещо конкретно, дори на тема шрифтове. Има много теория на тема типография, какво е съдържанието на сайта, какъв шрифт трябва да използвате. Такива неща. Затова няма, нали, не мисля, че има панацея. Трябва да си изберете. Има много теми, много неща и което ви хареса на вас за това. Може би най-често ползваната тема. Пак бих казал, че няма. Смисъл, WordPress в момента има статистика нещо от сорта на 12-13% от целия интернет работи върху WordPress. Съмнявам се, че в смисъл, дори да излезнат най-ползваните, те ще има изключително голямо количество теми, които се използват. Пред-назад. Няма една тема, която всички използват. Просто заради причината, че WordPress се използва за много неща. Да. За превод на сайт, по-добре да имаме тема, която позволява или то темата трябва да позволява. Няма вариант, в който темата да не позволява превод и да стане превод. Най-известният плагин, който е платен за WordPress, е WPML. Не е безумно скъпо, защото девелопър лиценза е $200 за колкото сайта ви искате и така нататък. Но трябва темата да е направена с цел превод. И да се, защото вътре няма как, ако има написан някакъв текст, плагина да знае къде е този текст и да отиде да го преведе. Така, добре. Сега, допълнителни неща в Opinions. Другото, което искам да покажа, може би едно от най-готините неща, са уиджетите в WordPress. По принцип хората ги знаят по едно ряд като sidebars, което може би много лесно за обяснение, като ето това място отстрани на сайта, където се показва най-различна информация. Каквото искате. Пример, ще се върна обратно в менютата. Ще кажа даже не какво се върна в менютата. Ето тук имаме right sidebar. Как изглежда? Имаме left sidebar и няма нищо в него. Ако сложим просто един текст, имаме тук
текст. Само текст. Завлачваме го нагоре. Ще стигнем нагоре. И го пускам тук. Ето изведнъж вече, понеже има някакъв уиджет в left sidebar, показва само него. И ние вече имаме пълен контрол, пак с drag and drop, какво ни се показва в този sidebar. Можем да си добавим скорошни постове, можем да си добавим коментари, страници, метаинформация, къде хората са логнат и можем да кажем дори custom меню. Значи можем да отидем в менютата, да си направим ново меню, да му направим структура и след това да си добавим, вместо да го да казваме locations, можем да генерираме нов location по този начин. Custom menu, даваме някакъв title, sidebar примерно, и си избирам main menu-то в случая, просто за тия време. И хоп. Ето, дори имаме опция, това е тук в случая няма, темата може да ни даде опция да кажем дали да виждаме под линковете или да не ги виждаме. Нали, в момента това е навътре, ето получаваме тук дървовидната структура и виждате разликата в това нещо. Информацията е еднаква и на двете места и си спомняте как нали, отгоре имаше падащо меню. Имаше падащо меню, тук се вижда като дървовидна структура. Защото е в различен контекст, в различен начин. Опцията още веднъж може ли Моля? Опцията. За препратка за дървовидната структура. Не, мисля, че тази тема няма. Някои теми позволяват такива настройки. Добре, плъгините много набързо, по същия начин, някаква грешка. Пак на сайта търсим за плъгини, както ми питахте, искаме хайлайт на JavaScript, на някакъв код да сложим в сайта, отиваме, търсим, четем кое плъгин ни върши работа, инсталираме, пробваме. Това е положението. Това е най-бързия начин. Добре, аз мисля, че ми стече времето. Имам ли... Някакви въпроси може да направите, да. Добре, значи някакви въпроси. Да? По-скоро си мислим за... Ще би било хубаво да покажеш това за бързата инсталация през сънството. За една сънството. В момента интернета беше много бавен. Предполагам, може да организираме някакъв воркшоп по някое време. Може да запишеш на дъската, ама... За 5 минути. Въпрос, хубав плагин за управление на снимки и на видео? За качване... Както казах, за снимки има много галери. За снимки решения Bolt. Основно, просто потърсете Next Gen Gallery. Е едно от най-известните. За видео, както обясних, проблемите са там са сериозни, основно заради формата. И управлението на видео много често опира до hardware performance и такива неща и съответно много логика за сервирането на видеото и затова няма, няма ефтини решения или безплатно. А YouTube ембедване? Да, YouTube ембедване, но въпросът е, че там вече трябва да има допълнително нещо, което менеджира YouTube, защото той пита за ако искаме да имаме някакъв тул, който на сайт, на нашия сайт третира картинки и видео по едно и също нещо, не мисля, че има такова решение. Ако има, няма да е безплатно. Да? Има ли ограничения за съвместимост между плъгини и теми? Едни плъгини да работят с едни теми, други да не. На сайта има за всеки плъгин и за всяка тема има едно compatibility check. И хората, които го ползват, може да ти да кажете, нали, да, аз го тествах с 3.9 работи. Няма, понеже е с адски много теми, адски много плъгини, няма, не знам дали има матрица, където някой плъгин работи с тази тема. Но определено е... Може, но не е лесно. Така. Да. Защото всеки, те са на автоматик са работили много по въпроса, да е много лесен апгрейда, да е много, нали, изключително лесен. То си оправя само базата, прави промени по базата и обикновено като чете често, като получите апдейт, той казва базата данни апдейтни. И наобратно, нали, е малко сложно. Да благодарим на Попо за... Организационно минаваме в 10 минутки пауза. Там има кафенце и вода, може да си поемате. Отвънка може да се излиза.
на балкона за пушене и ако някой иска софт уни тениска, е там има 15 кинта. Просто не ви го калкулирахме с цената, за да стане по-добра цена за да не ви дигаме. Thank you.